Здравейте! Търсим истината за мъжкото приятелство. Дали то съществува, дали е лесно да се намери такова, ще разберем след малко. Здрасти, правим едно интервю на тема истинското приятелство. Имаш ли истински приятели? 5-6, да. Имам достатъчно добри приятели. Малко, но вършат работа. Обикновено близките приятели не са голямо число. Важното е да са истински. Имам няколко, поне така си мисля. Имам доста истински приятели, да. Около 10 човека, предполагам, че са много хора. 4, 5, 6. Колко останаха през годините. Лесно ли се сприятеляваш с хората или ти трябват години, за да ги опознаеш и да се сближите? Ами лесно се сприятелявам, но истински приятели, за да истински приятели трябва време. Не, изобщо не се доверявам лесно. Приятелите са си приятели. По какво преценяваш дали един приятел е истински твой приятел? Ами по това, че мога да му звънна през нощта с най-голямата тъпотия, примерно. Най-добрите приятели са тези, които те носят до вкъщи. Когато той поиска нещо, ти да го подкрепиш, да станеш зад него и да кажеш, добре, правиме го. Да, мога да кажа всъщност най-героичната история, която е правил. Доказал се приятел. Биха ми черен печат за Румъния и целият ми багаж остана в Румъния, пък аз имах само $5 в джоба. При което Киро каза, копа, нямам проблеми, ще отида до Румъния, дай ми адреса. Аз не си знаех адреса, нарисувах му карта. Дах му $5 на по един, за да може да ги декларира на границата. Да, имам много приятели, които биха направили всичко за мен. Дет се вика и понякога, ако се наложи някакви съвети, пари назаем да се дават за тия неща, винаги си помагаме. В такива ситуации, които си до стената. Всичките ми приятели са такива, че когато и да им се обадя, винаги са готови да направят всичко за мен. Човек тогава разбира и разграничава кои са му истинските приятели. И Киро отиде така с билета, с спалния вагон във влака, отиде като карта за съкровище, намери ми багажа и ми го донесе. Това е приятел. Ние по едно време си правихме петобой. Билярд, джаги, дартс, какво остана? Айс хокей и боулинг. Да, даже днеска бяхме тук да играем точно джаги, да. Да, и да свирям музика и някакви неща. Тя игри са за да убиват времето и за да... Не, за сплотяване не. То сплотяването се случва покрай други неща. Да, играеме, обаче те моите приятели много падат. Покриват ли те пред гаджетата ти истинските? Аз не изневерявам, аз съм много скучен човек. Ами не се е налагал, така че да. Али да го казвам пред камера. Аз съм го правил това доста пъти. Да, иначе са ми покривали във всякакви неща. Аз по едно време не знам, що ми беше хрумно да лъжа, че съм ирландец. И се запознах без да искам с една истинска ирландка и тя ми каза, че това са простоти. Да, тази анкета е със сложни въпроси предимно. Точка. Точка!